Здравейте, аз съм Шарохекс и днес е време да разсекаме Хепиус! Започваме с хвърляне на планетите. Първо е Слънцето. Имаме нищо, пожелание, смърт, Овни, Сатурн, Победа, Смърт и Нептун. И след първото хвърляне ще. Спечеля? Вау! Plants vs. зомбис. Оле, ле, хвърлиме! Така, явно аз сега съм зомбито. Слънце няма да ме убиеш, а по-скоро не си слънце, ама... О, добре, това да ме оцели. Ами следващото какво ли ще направи? Оле ле мале. Картофчо, какво ме гираш бе? Този картоф нищо не ми направи. Оле ле! Обаче това цветенце направо ме пръсна. Пого файт! Хироус! Първият герой е Батман! Ела тук Батмане! Ще те пръсна! О, имаме супер гърл. Ела така, супер момиче, ела. Чай са. Ти имаш ножка. Да ти викнем MC Тони. Да ти направи шляк, шляк. Така. А, я! Уху! Убих я. Направо я пръснах. Така. Капитан Америка. Бай, бай. А, така. Лягай тука същита. Кой е следващия? Кой си ти, бе? Тор! Ле, Тор ме хвърли. С неговия чук, обаче не успя да ме убие. Тук имаме Худ. така, Робинем, ами ще оставиш ли този лък, защото ме плашиш, алелуя, така, и той е отстранен, бум, Робин, колко Робина станаха тук, чакайте да сега, а, трябва да внимам, защото този е с две ножки, така, оле, мале, ще скачвам с задника нагоре, така, оле, кенжалите, ух, измъкнах се, мале какви звуци издава само, Спокойно бе, момче. спечелих ли? У! Добре. Ами кой герой липсва? Ами, липсва Спайдермен, например. Дълъг Ботаурън. Я да те видим. Олеле, колко криво тръгнах. Мале-мале, не не-не-не. Трябва реплей на това. Така. Я да го видим. Това е нещо много трудно. Оле-ле. О, направи го. С 300 зора. 30 секунди чакаме, скачаме Мале Това е много голямо въже Сега надолу Може би ще има още веднъж надолу И още веднъж надолу Айде де Това много се бави нещо хм. Хващам се Ух! Шишчета, не искам Така, хващам се пак Сега трябва да се пусна тук А така, това са го оправили фенове на база като глявам С червено и uh! Добре, беше лесничко Време е за флепи тойлет Това нещо пък не съм го играл до сега Така Явяме сега колко сме добри на флепи бърт Само дете тук не умираме като се ударим Ох, всъщност мога да умра Ау, oh! защо го казах Моите любими стъклени нива А, бум Така първо имаме стейдж Глез uh, брейк, така, бум Бум, хайде бе Чупи се Така, стават все по дебели oh. Добре Първата част Първата част не беше трудна Сега имаме спининг Така, това е лесничко Оле-ле, обаче стават по-големи и по-бързи Щеше да ме отнесе за малко А така с с стъклата си помагам да чупя стъкла Чакайте не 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 ей. Защо се щупиха А така Направихме и втората фаза, сега имаме стейдж 3 Е, бутилки, тия са изи О! Това го глътнах за малко Така Освен да си изпратя детето Оп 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 оп, още едно И олеле, сине не! Оставихте без ръка Съжалявам. Така или иначе няма използваше. А, последна бутилка. Бум. Stage 4. Оу. Тук трябва да бъда внимателен. То само се движи, не пипам. Това е магия. Гледай, това такова да не се щупи. Газ до дупка, този път ще го спечеля. Олеле. Така, Stage 5, още шишенца. Оу, този път се въртят и те. Ами това няма да ме затрудни, нали знаете? Предната гума е машина. О! Нов начин за минаване. Леле мале. Stage 6. Това ми прилича малко на... Това. На боулинг. Не знам защо. Ух! Ще сънувам шишета, усещате ли? Така. А, тук имаме Glass Е. Това вече не зависи от мен. А, всъщност зависи. Така. Скок, подскок, скок, подскок. А, така. О-о. Ами сега. А, така. Чакайте, сега трябва да се стабилно, защото... А, така. Сина ми ме изпревари и ми помогна малко. Оп, оп, оп. Налаво, надясно. Бум. Има ли още? Олеле! ле Добре, Утра! е така, имаме нищо, смърт, хелп, тубол, здай, тими, мела, некст левел. Уу, има некст левел. Така, я да видим. Какво ще оцеля аз? НЕ!!! Все пак спечелих екстри ха! Хвани харпуна. Така. Ще успея ли да го хвана? А, хвана го! Тук имаме един малко по интересен rope swing Леле мале щях да го прескоча за малко Три секунди Добре Фу. Това е някаква ядоса на планета Леле къде ме хвърли Леле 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 Rope Оу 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 Така Направихме тази така трудна част мале за малко да изскоча Олеле Защо трябва да цъкам Леле Еми, готови сме. Създание с маса или чух? Добре. Ам, имаме само този човек срещу Тими. И да започваме. Трябва да си хвана масата. Леле, мале, ама аз я хванах отвън. Искам да се върна. О, не, не. Ето така. Мале, това е най-откаченото съ... Вече съм на сърф. Така. Ами, окей. Създание на сърф. Леле, не, ле, ле, той ме изпревари. Изчакай ме, сине. Чакай, кой ще спечели? Е, а той, той, той дойде мъртъв, така че аз е спечеля. Имало едно време а, мъж и жена. Те роди Тими. След което това е било първата хапка на Тими. А на нас че? Вау! Това дете е същинско животно. След дълги години Тими най-накрая проходил. И тогава дошло и времето за Първото му спане. <laughs> Чакай малко, това няма никакво и каквото тогава не е спал ли? Уау! Дошъл и рождения ден на Тими. Той навърши цяла една година. Ей! Година по-късно Тими отишъл на училище. Там той спортувал. Три години по-късно Тими отпразнувал петия си рожден ден. <laughs> а, след което. Тими за първи път се качил с баща си на велосипед. И след това срещнал първото си гадже. Десет години по-късно Тими отишъл на първото си парти. След партито баща му купил кола, която прилича на плашило. Три години по-късно Тими отишъл на колеж. Той се разделил с неговата майка и отишъл. Четири години по-късно бащата на Тими починал. Девет години по-късно! Ти ми се оженил! И тогава се родило детето на Тими! И може би последвала същата история. Уау! Ето, сега, три пъти ти за щастие, ще имаме Роупсвинг. Оле-ле, само че rope Swing с една ръка ще бъде малко трудничко. Това е малко женско, ми се струва, защото има много-много цветове. Аз мразя много-много цветове. Фоста, бе! Да изчакам 7 секунди. Е, чакам. Фоста! Къде отиде, да... оле Оле, ле, това е много бързо. Оле, ле, кой го е правил, ме? Ужас, ужас. Така. Не, се забрах, не се забрах, господи! Ай. Хора, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още Happy Use, харесайте го, оставете под един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките социални мрежи. Долу в и връщайте. Бай-бай!